Здрасти, YouTube, това е четвърта част, ама ще е по-малко сигурно от другите. Те, нали съм ги направил. Само ще стопна докато взема айтемите. Така направих едната къщичка, ето я. Крафтинг, легло, чест и печка. Само тези с материаля. Сега стопвам и накрая ще ви покажа как е станал замъка. Така, върнах се и съм готова. Дори направих кралска къща. Ето я, бойно легло за краля и кралицата. Вижте колко я ги направих честовите. Добавих и прозорци. И до тук съм добавил. И тук на повечето, за да ви покажа как го правя. Защото нали е сърва, има плугини. Някои неща да не ги дава в плотовете. Само го отварям и то става. Стана е. Последното, което ще добавя, ще магиосник. Не бе. И сега бързо ще го направя. Че бък стана. Но тук. Така. Там са 4, това са 4. За бързо да свършвам клипа. Човек е нев. Така да сложим. Втора част са отварите, нали? На вещицата, вещера, магиосника, който и да е. И статив за отваря ще сложа. Ще обиколя един път замъка. Да видим как стана. Мали, къде е статива за отваря, бе? Ще се сещам. И така. Клипа сега свършва. Замъка ни е готов. Царският трон, къщите, кралската къща, магазините, коваршницата, входа. Як замък стана? Ако ви хареса, лайк, ако не ви хареса, коментирайте. Айде сега.